Здравейте, любители на акваристиката! Включваме се днес, за да ви покажа нашата жаба. В предишните ни кратки клипчета така и не успяхте да видите жабката. Ето я, днес тя се показа. Преди малко ги нахранихме, все още се виждат на дъното таблетки за сомчета. Ето. Сомчетата са много щастливи, но освен тях слезнаха додолу и зебрите. Виждате ги вече плуват отгоре, но преди малко бяха на дъното, не успях да ги заснема. Освен сомчетата, скаридите също са много доволни на таблетките. Също една скарида беше хванала една таблетка и с удоволствие смучеше от нея с пипала. Тук виждате едно сомче. Ето, виждате отзад как се храни с таблетката. Така. И отново виждате жабката. Жабката се скрила. Ето нашите тернеци. Всички в една снимка. Браво! Зебрите отново нападнаха храната. И в това няма нищо лошо. Жабата също се промъква. Аз казвам, че това е жабокът кърмит, но вие може да предложите имена на жабката, която отново се скри зад топката мъхче. Довиждане и до нови срещи!